върви в обратна посока. Можеш. Във времето, в което сме били заедно, не съм ти излагал никога. И не мисля и не смятам и да го правя. Да, но все по-често, когато ми говориш, гледаш страни. Това е, защото се концентрирам. Болно ми от това, че ми нямаш доверие. Как мога да вярваш на другите хора? Е това, с което попитам на мене. На Златка, на Петканка, на Драганка или на който и да било. Защото се изредиха около 10 момчета да ми обяснат как аз не ставам за нищо. По този начин не се съобразиха, че дори обиждат и тебе. Че съм трябвало да си фана някакво по-просто гаче, защото ти си ми била сложна. Че не съм те заслужавал. Че колко много се изредиха да ме плашат, как това ми бил последен шанс, как съм се насрал и някакви такива неща. Как те носят до леглото, докато спиш. И всичките ми отговори бяха, че първо на телевизии и на вестници не вярвам и че второ не виждам нищо лошо в това. Да, но това са неща, които са се случили. Тоест ти си видял това, което се е случило. Какво се е случило? Това, че са ме носили до леглото е факт. Това, че съм танцувала също е факт. Това са неща, които няма как да изглеждат другояче, освен ако не са се случили. А това, което казват другите хора, трябва ли да ми обръщам внимание? Филип, всеки вади изводите сам за себе си. А ти защо си извади изводи от човек, който не познаваш дори? От кой човек? Защо ми получила си някакво съобщение от Златка и там нещо си видяла и вече край. Аз не съм си извадила изводи от Златка. Всъщност искам ти задам такава въпроса. Ако това, което аз ти разказах, не ти го бях казал, до момента защо усещах стена между мен и тебе? Ти не ме прегърна така, както ме прегръщаш и не ме целуна така, както ме целуваш. Кое беше различното? Какво се случи тук, че... Кое беше отрицателното? Отрицателното е това, че за тези дни, които съм изкарала на този остров, аз съм стигнала до решението, че ние не сме един за друг. Защо? Защото сме прекалено различни. Защото смятам, че думичката "обичам те" за теб нищо не означава. Изговаряше просто е така, оставяше във въздуха, а всъщност правиш някакви други неща, които са в пълно противоречие. Като например? Защото когато идвахме, аз ти казах, че идвам за да разбера какво се случва с нашата връзка и за да видя какво е отношението ти към мен. Ти знаеш много добре от какво може да ме заболи и как. И въпреки това си го направил. Въпреки, че знаеш, че има камери. Въпреки, че, както казваш ти, това е предаване. Какво съм направил? Пипал съм 2 чифта цици, изтискал съм ги и съм хапал един врат. Окей. И си ми пратил послание, в което няма нищо. А какво трябва да има? Щом това не е нищо. Филип, просто не вярвам на тези думи. Това е. Болно ми е в момента, че аз се доубедих в моите думи. Положителното. В положителното се доубедих. А ти за 15 дни смука само отрицателното. Какво значи отрицателното? Значи аз за 15 дена видях, че си най-красивата. И за това легна с Златка в едно легло и се пипахте. И какво толкова? Добре, окей, това с пипането ще го оставим за страна. Добре, каква е логиката? Преди да тръгнем за острова, да видим това момиче в някакво списание и ти да кажеш, че тя е пълен буклук и в следващия момент да си лягаш с нея. Не съм казал никога, че е пълен буклук. Напротив, точно така ми каза. Не си го спомням, обаче... Каза, че има хубаво тяло и за нищо не става.
Че аз казвам ли, че става за нещо? Показваш го. С кое? С това, че съм действията ми си. употребил физиката, значи става за нещо, така ли? Аз не съм правил... знам, Милена, аз това е не съм унизително. правил любов с нея. Или секс. Филипе, казах ви и на двамата, докато бяхте всеки по-отделно тук. Бъдете искрени и не се лъжете. Ти казах и преди, че не знам нейното отношение към тая дума какво е. Милена, към теб имам много сериозен въпрос. Искаш ли да разбереш какво се е случило? Или искаш да го видиш първо по телевизията, когато се излучва предаването? И в двата случая няма да видиш картина. Да те предупредя, картината няма да я пусне. Просто защото това казах и на Филип, ние не сме такова предаване, което да търси непременно този род впечатление у зрителите. И му казах на Филип също, че точно ти си човека, който трябва да определи кое е секс, кое е изневяра и кое е преминаване на границата. Искам да ви кажа нещо преди да ти Да. отговори. Може ли? Може, разбира се. Мисля, че трябва да си изясним отношенията първо на това, което каза ти. Това нещо да го оставим за финал. Ако то е определя. Ако решиш да го чуеш. Аз държа да отговоря на въпроса на Вито сега и В момента с мен ли разговаряш или с Вито? Ами, Защото аз като го разговарям с тебе, не ме интересува колко камери има или къде се намирам. Защото винаги където съм бил с тебе си забелязвал, че не ме интересува околните. И винаги ме интересува с кой съм, а не къде съм. той ми зададе въпрос и аз имам право да отговоря на този Добре, въпрос. окей, отговори ми първо на мене. Как смяташ? Не смяташ ли, че първо да уточним това, което трябва и след това, ако това се окаже, че е кантара и че... Не е това кантара, Филип. Аз съм дошла тук с ясното съзнание, че ние не можем да бъдем повече заедно. Така ли? А защо те го разбирам сега, ами не преди това? Защото те оставих да говориш. Не, говоря ти преди да тръгна. А ти тук си дошла с ясната представа, че не сме заедно. Да, точно тук, да. Как така го реши за 15 дена? Останах насаме със себе си, без да те виждам, без да те чувам, без да бъда повлиявана от думите ти. Направих си равносметки, направих сравнения. Видях неща, които не съм искала да виждам. Какво видя? И в крайна сметка всичко накуп доведе до едно решение. Какво видя? Няма значение какво Не има съм видяла. значение. Има значение. Филип, това, което съм видяла, не е определящо. Аз за себе си съм решила, че ние с теб сме два различни свята. Не можем да бъдем заедно. Аз няма да бъда щастлива с теб. А с кой? Не знам. Но не и с теб. Вито, мога ли да видя какво се случва? Може да го чуеш. Добре, нека да чуя. Защо толкова да реши? Нарече го женско любопитство. Добре, защо трябва да правиш нещо, което е ясно, че ще стане неприятно? Колкото повече знаеш, толкова повече боли. Аз искам да знам истината. Да, съгласен. Ти не ми вярваш определено, така че... Окей. Готова ли си? Да. На екрана има само черно.